И аз съм, мале! Сега, на какво предаване се гледа? Сблъсък, BTV. Кога ще бъде? Неделя. Пате, а можеш с другата ръка да пържиш яйца? Проблем? А? Нещо с белото на окото ли ме погледна? Абе! Нещо си изнерви ли? А? Оле! Ела тук! Аре, почивай в мир! Извиняй, аз първоначално много импулсивен човек, съм и реагирал много импулсивно, извиняй. Wanting, needing, waiting for you to justify my love. I'm open and ready for you to justify my love. To justify my love. Осъм хей, Марки! Добре, аз като казвам, че съм газар и че имам пари, че имам 8000 марки, лъжем ли ви, бе? А? Или съм допе? Аре, пускай музиката, брат. Пускам, бате. Сили? Baby, schnell, das ist fantastisch. Oh ja, ja, das ist was gut. Oh, das ist gut, motherfucker. Кури. О, зачервене ми гъза. Ай, аз това съм научил. Ники, аз съм си научил текста. Верно ли? Ники, аз съм си научил текста. Ники, никога не съм си учил текста. Винаги в последния момент си научавам текста. Его е, това е. Там татко ти каза да отидеш, че ще ти купи бомбони. Има деца отзад, ще видят картинките, бе, копале. Не мога, бе. Не мога, как може? Това е гадно. Да, деца ще го гледат. О, яшнели. Обърни се за малко, обърни се. Кой е това отзад? Кой е това? Не, бе, обърни се, бе. Кой е, бе?